Само преди броени дни излезе класацията на Forbes Top 70 български знаменитости. Класация, която взима под внимание успехите и постиженията на знаменитостите през изминалата година. Днес ще ви разкажем кои са тези звезди, както и методологията по избора им. В студиото са вече Златина Георгиева, редактор във Forbes и PR експертът и майка на една звезда, Ива Екимова. Здравейте и добре дошли! Здравей! Здравей, добре заварил! Сега може би да започнем първо с Златина, за да ни разкаже малко повече за тази методология. Как се случва този избор? Комисия ли определя кои са топ 70 най-влиятелни личности в България? И това точкуване също как се осъществява? Значи, класацията я правим вече за 9-та година. Когато преди 9 години започнахме да разработваме българския модел, се водихме от американската класация, които вече над 20 години изготвя такъв еквивалент на знаменитостите в шоу-бизнеса и спорта. За да определим кои са тези топ 70, вземаме под внимание няколко критерия. Първият е, че това е периодична класация. Т.е. ние правим веднъж в годината и измерваме успехите на звездите за конкретен период от време. В случая от декември 2021 до декември 2022 година. Т.е. всичко, което популярните личности са случили като нови проекти, филми, изяви, участия, награди или постижения, спечелени състезания, е в този период. Това е времето, което ние разглеждаме. Тоест, абсолютно никакво значение няма за успехите му преди това. Говорим само единствено за конкретната изминала година. Точно така. Успехите му преди това са били взети под внимание в предишните 8 издания на класацията. Това е първото. Второто, което трябва да уточним, е какви звезди влизат в класацията. Това са най-общо казано хора от шоу-бизнеса и спорта, включвайки телевизионни водещи, актьори, музиканти, продуценти и режисьори, които обаче са активни в медийното внимание, писатели, хора на изкуството, инфлуенсъри, които имат изяви извън онлайн пространството, като това е и хора от света на модата. Топ модели също влизат в класацията и за всяка от тези категории ние прилагаме методология. Тя включва няколко критерия. Първия е постижение през съответната година. Втория, най-общо мога да го обясня с думата шоу-бизнес. Включва в себе си шоу и бизнес. Тоест Forbes като бизнес и икономическо издание се интересува от бизнес аспекта на популярността. Това дали звездите са продуценти, дали се самопродуцират или самоиздават, дали осигуряват работа на други хора чрез своите продуцентски компании и големите мащабни продукции, които реализират. Това е частта бизнес. Затова и продуценти са начални места в нашата класация. В частта шоу разглеждаме така наречената медийна видимост. Така го наричат в американската класация, така го припознаваме и ние. Като медийна видимост може да се разглежда от гледна точка на това доколко звездите са участвали в телевизионни формати и продукции, доколко са били гости на предавания като твоето, дали са участвали в благотворителни и рекламни кампании, дали имат спечелени български, национални и международни награди. Всичко това влиза в категорията медийна видимост. Тези неща, които изброих до момента, са разпределени по точки и коефициенти и съответно за всяко едно постижение, което ние припознаваме за дадената личност през конкретния период, той получава точки. Накрая тези точки се сумират и така се получава класацията. Тоест, няма комисия, за да отговоря на въпросите. И не е на база симпатия. И не е на база симпатия, не е на база на цялостно творчество или принос, не е на база на това как трябва да изглежда българския шоу-бизнес или някакво признание за качество, а е математика. Постиженията ти през съответната година се приравняват на точки, за да може да бъдем максимално обективни, които точки след това довеждат до финалната подредба на топ 70. Да, хубаво беше това да го уточним, защото сигурна съм, че има критики към подредбата на класацията. Винаги да. След каквато и да била класация се намират хора, които да кажат: аз смятам, че този човек не трябва да бъде на тази позиция, трябва да бъде на еди коя си позиция. И какво прави еди кой си в тази класация? Да. И съответно как да. Се претегля и как се измерва чий успех е по-голям. По-значим, да. Защото в крайна сметка са в различни сфери и различни точно успехи така. Са имали и трудности през годината. Със сигурност аз получих много обаждания и то много преди да получа поканата от теб и екипа ти да коментираме заедно с Злати класацията на Forbes. Как може възмутени граждани за обаждането? Нали? А пък нашата работа като PR експерти всъщност е да направим така, че нашите клиенти и нашите партньори
да попадна в класацията на Forbes, за да не се окажем карикатура накрая в някои от форумите за завзети, които отварят телефона сутрин, поглеждам си банковата сметка и тази година няма да съм в класацията на Важно ли е всъщност ти като PR експерт, важно ли е за звездите да попаднат в тази класация? Какво им носи присъствието в тази класация? Това е един спор, който постоянно водя с Дара. Надявам се до година да попадне и тя в класацията на Forbes. Живота е пред нея, предстоят и още. Да. Извън шегата, това е важно е от гледна точка на това, че тази видимост, за която Злати говори, се постига по множество канали. Не можеш само да дойде при теб да говори дадена публична личност, не може да се изявява само в социалните си мрежи. Тоест, за да бъде част от класацията на Forbes, да кажем, понеже за това сме се събрали, всички канали на комуникация трябва да работят за това да дадат плътност на имиджа на дадена публична личност. Отвъд постиженията му, нали, не говориме за кухите образи, които просто се шляят с интернет или в социалните мрежи и очакват да попаднат в престижна класация. Класациите са важни, защото независимо от методологията, нали, в този случай математика, преди това си говорихме с Злати с други техни класации, които са с отворен глас, нали, правилно? С отворени номинации, с отворени номинации и жури. Те дават ясна представа, някаква представа за това как определени експерти в дадена област оценяват качеството на твоята работа. Може би е добра тази методология, защото ако беше жури, което трябва да оценява, аз и представям си, че ако съм в това жури, може би ще ми бъде много трудно да се абстрахирам от така наречените вечни звезди, от хора като Лили Иванова, хора като Христо Стоичков, хора като Димитър Барбатов, които според мен никога не трябва да изпарат от тази класация или поне докато не се появят нови звезди с също толкова големи и значими успехи и също толкова много да са ни прославили извън граница. Права си, че тук математиката се оказва наш приятел, защото ние наистина следим конкретния период от време. Ето сега Лили Иванова е на много предна позиция в класацията, защото... Лили Иванова е на 13-та позиция, 13-та да кажа. Позиция, защото голямото и национално турне, което направи с медийната подкрепа на BTV, което имаше голяма медийна видимост, огромна популярност сред феновете, които напълниха всички зали, в които тя пееше, всъщност това са постижения за една конкретна година. Обожавам Лили Иванова, но това не значи, че хитовете, които тя е направила преди 30 години и които всички пеем, ще влязат в класацията. Те са били за преди 30 години. Сега гледаме времето, в което ние следим постиженията на звездите и заради това отбелязваме само това, което се е случило през изминалите 12 месеца. Сега поглеждаме към топ 10, защото няма да имаме време да обсъдим всички в топ 70, но да обърнем внимание на тези, които са най-заслужилите. Мария Бакалова, мисля, че за втора поредна година, миналата година беше на първа позиция, така че не оспорим нейният успех след номинацията за награда Оскар. Мисля, че просто там... Точкуването е било абсолютно категорично, сигурно. Извън съмнение. Миналата година, когато получи номинацията за Оскар, истината е, че тя получи много повече точки от следващия в класацията. Тя използва успеха си от миналата година, за да начертае по един много умен начин следващите си професионални стъпки. Видяхме кадрите от Honeymoon, който е новият и филм, където тя не просто играе главна роля, но е и продуцент. Също така предстои да излезе нов български филм, казва се Триумф, в който тя отново е и продуцент и играе главната роля. И също трябва да отбележим, че тя е единствената българска актриса, която влезе в галактиката на Марвел. Дори само като озвучаваща роля, но все пак е там. И е много ценно да знаем, че не е било инцидент нейното номиниране за Оскар, както имаше много критики в България. Не е било случайност факта, че тя е сред A-листа на Холивуд. Тя успя да използва тази вълна на популярност, за да продължи напред да гради своята кариера. Има последователност. Втора и трета позиция заемат двама спортисти, Григор Димитров и Христо Стоичков. Григор Димитров обикновено сме свикнали да го гледаме на първата позиция. През последните няколко години мисля, че той беше безапелационният победител. Да. Сега обаче е изместен от Мария Бакалова и трета позиция за големия Христо Стоичков. Ето който, ти една вечна икона. Това е пример за вечна звезда. Искам да отбележа, че на първите три позиции, които споменахме, са хора с международни успехи. И когато правим класацията, е много трудно да се измерим огромния успех на някого в България, където той е много разпознаваем, и успехите на българи в чужбина, дори и те да нямат толкова... Как се случва сега? Това как се измерва? Трябва да си признаем, че шоу-бизнеса и спорта, двете категории, които ние включваме в класацията, са на световната сцена.
и светът е отворена сцена за всички българи, които искат да се изявяват в тези поприща. Тоест, що може Мария Бакалова да отиде и да направи роля за Оскар, Григор Димитров да играе на Австралия Оупън, може да имаме продуценти, които ще направят блокбъстери, надяваме се скоро да имаме номинация за Нобелова награда за литература, или да имаме музикант с грами. Светът е отворен и всеки от тези изпълнители и творци може да се изяви така, че да направи световно впечатление. Да, понякога е нужен повече късмет, повече упоритост. Вярваме, че всеки ще има своя шанс, но просто исках да обърна внимание, че и тримата са хора с световен успех и които са доказали името си в своята сфера. Наградата Грами чакаме от Дара Екимова. От нея я чакаме и първата позиция. Добре, веднага след хората с международни успехи се нареждат на четвърта и на пета позиция Иван и Андрей и техните проекти, които са страшно много, знаете, в ефира на BTV. Може и, не да, само да гледате, в ефира, и не само да, разбира се. Аз винаги тегля към това, което даден бизнес, с което даден бизнес допринася за общността. Нарочно казвам обществото, защото няма бизнес, който може да обслужи цялото общество. Нали? Всеки бизнес, дори бил той шоу-бизнес, той работи с общността, в която, от която е заобиколен, по-малка или по-голяма. Така че това, което правят Иван и Андрей извън видимото в телевизията, също е много ценно, защото техните две платформи, Направи го сега и България Лонцио, допринасят много за това да са толкова напред в тази класация. Защото в класацията надолу има много продуценти, има много шоу-програми, има водещи на различни видове шоу-програми. Но сякаш при тях е малко по-широко обхватно. Именно, да. Докато фокуса на Иван и Андрей в това наистина България да просперира и българите да могат да работят тук и трудът им да бъде оценен адекватно, както и да се раждат повече българчета, е безценен от гледна точка на това, че дава допълнителна стойност на техния бизнес, който виждаме иначе в страхотните предавания, които правят. Продуцентски са и следващите две места, 6-та и 7-ма позиция, Маги Ховаджиан и Евтим Милошев. Много продуценти в топ 10. Да, всъщност 4 места заемат продуцентите в топ 10. Съвсем естествено, шоу-бизнесът се прави с продуценти. Бизнесът се прави от хора, които са с достатъчна смелост и достатъчна визия да действат с размах, с мащаб и да осигуряват работа и на други хора. Реално голяма част от звездите, които са след това в класацията, са създадени от тези продуценти. За да има една качествена продукция, трябва да има визионер зад нея, който да е склонен да инвестира и в лицата на продукцията. Да, абсолютно логично е тяхното присъствие в топ 10. 8-ма позиция за новия ансамбъл по художествена гимнастика. Едни момичета, които според мен те първа още много, ще говорим за техните успехи и съм сигурна, че ще се изкачват в тази класация нагоре и вероятно ще ги видим и на първото място в някакъв момент. След много големите успехи на предишния ни ансамбъл, сега очакваме и от този същите такива. Ще ни представят на Олимпийските игри в Франция през 2024, така че стискаме им палци. Стискаме им палци и тук трябва да отбележим все пак и хората, които са ангажирани с менажирането на целият този процес, и госпожа Елена Раева, и всички треньори, които всъдайно работят за това, да говорим за новия състав и за всеки следващ по-нататък, надявам се. И за златни момичета. Диамантени. Диамантени. Всъдайно работят и за това ние да плачем след това пред телевизорите, когато ги гледаме. Аз толкова плаках хора, след като с техния успех голям. Да, много дано ни предстоят още такива хубави моменти. Да плачем от радост. Аз съм много щастлива, че в топ 10 присъства и един писател. Да. Георги Господинов взема деветата позиция. Хубаво е, че има присъствие и на такива хора в тази класация. Класацията е в някаква степен разрез на шоу-бизнеса през дадената година. И ни показва какви са били актуалните лица, какви са били звездите на деня, които са владеели съзнанието и са разчувствали публиката. От тази гледна точка през годините видяхме първо бума на сериалите. Когато изведнъж изгряха много нови звезди, защото ги виждахме всяка вечер на екрана. След това видяхме манията по R&B звездите, които бяха навсякъде и отсякъде звучеше тяхната музика. Видяхме възхода на телевизионните готвачи. Последните години виждаме как големите рекламни кампании повлияват на разпознаваемостта на лицата, които участват в тях. Но аз съм много щастлива, че през последните години имаме писатели, които се изкачват все по-уверено в нашата класация. И Георги Господинов е един такъв пример. Началната десетка е оформена от Любо Киров, който също имаше страхотни успехи през годината, направи страхотни концерти в НДК, така че поздравление за него.
Да, Любо е забележителен. Той е изключителен творец и имам щастието да го познавам, може би от прохождането на класацията на Форбс, даже може би по-рано. Така че супер много се радвам на успеха и устойчивото развитие и постижение на хората, които наистина познаваме от младостта си. Сега на мен ми се иска Наталия Трифонова да е малко по-напред. Но виж какво имаш цяла година. Ще поработя здраво на следващата година, за да се изкача. Имаш цяла година да напишеш книга Блондинка. Само аз не съм написала книга, мисля. И аз не съм спокойна. Мисля, че вече почти всеки втори, трети. Но можеш да опишеш, ето ти един безплатен пиар съвет, можеш да опишеш впечатленията и така... емоциите на една блондинка в света на гейминга. Кратък наръчник за блондинки. Браво ми още за това. Да, след време ще помисля. Но това ще ти предвижи малко по-напред в класацията на Форбс следващата година. Ще се боря с съби и нокти да мина над Сашо Кадиев и над Николаос Цитиридис, които заемат, само да кажем, тук е момента. Сашо Кадиев е на 20-та позиция, Николаос Цитиридис малко зад него, на 22-ро място. Разбира се, и колегата Георги Тошев е на 12-та позиция и това е важно да отбележим. Така че браво на всички колеги, които са работили много усърдно през миналата година, за да попаднат в тази класация. И браво на вас, че вие я правите тази класация, за да може така да се вижда кои са... Да се похвалим с успехите. Да, да се похвалим с успехите на изявените българи. Ами, това, което... Последно изречение. Това, което много ни липсва, наистина, да се хвалим с успехите си. Защото, когато се хвалим с успех, не като самохвалство, като реални постижения... Първо даваме вдъхновение на други хора и второ се зареждаме ние с една допълнителна доза самочувствие, която много ни пречи, за да бъдем там, където са Мария Бакалова сега, Григор Димитров, Христо Стоичков, дори ако щете, Димитър Барбатов и всички българи, за които може би има такива, за които не знаем, които наистина работят в екипи по целия свят, създавайки бизнес или ресурси, които ще са ни необходими в бъдеще. Така, има много талантливи, умни, будни хора с характер, които успяват и ние трябва да говорим за техните успехи. Важно е да се знаят. Благодаря ви много и на двете за участието. Желая ви много успешна година. Дай Боже. И ще работя здраво, да знаеш. До година да съм малко някъде на по-челна позиция. Благодаря ви и на двете. Благодаря. Реклами сега, връщаме се след малко.